Утро в нашия град продължава с първата тема на в предаването днес. Вече една година във Варна функционира център по медиация към съдебния район на окръжен съд Варна. За този период са сключени 15 споразумения с спорещи в съда страни, 12 от които по дела на районен съд и още 3 на окръжния съд. Подадени са 55 заявления за медиация и са проведени 66 срещи. Повече за работата на центъра ще научим от юристите Борислав Златев и Явор Якимов, които работят безвъзмездно за центъра още от самото му създаване. Добро утро, господа! Добро утро! Добро утро на вас! Да започнем с това първо. Кое ви мотивира да се включите като още в първи екип на центъра по медиация преди една година? По-скоро това си е кауза, отколкото е идеята за някакъв бизнес. Ние сме така от доста години вече, от 2008 година сме обучени като медиатори, вписани в единния регистър. Мотивацията още тогава беше, да кажем, тази, която е била за всеки от по-младите юристи. Развитие и по-модерно мислене. Сякаш това е част от бъдещето на съдебната система. По същия начин, имайте предвид, че това е част от работата на повечето юристи, в смисъл да спогодяват страните. И това е всъщност една елегантна форма, която ти дава тази възможност и да го официализира всъщност. Да избягаме от строгите така регламенти, които те вкарва съдебната зала и всичко останало. Нека да разкажем как работи центъра. Центъра работи по предварителна заявка на страните. Естествено, центъра по медиация, който преди една година учредихме при съдебен район Варна, така беше създаден с идея да поема казуси, които са по вече висящи съдебни спорове. Тоест, медиацията при нас е организирана чрез съдебния район, по-специално чрез районния съд и окръжен съд, където има координатори. Всеки спор, който е насочен от съдиите, от магистратите към медиация и реално има съгласие между страните да се започне такава процедура, преминава чисто организационно през координатор, който работи в района или в окръжен съд Варна и бива насочен към центъра по медиация. Естествено, изцяло избор на страните е кой да бъде медиатора, ако имат някакви предпочитания, времето, което за тях ще бъде удобно и как по-точно ще участват в самата процедура по медиация. Тоест, дали ще ползват адвокатите си, дали искат лична среща между страните и как ще продължим нататък. Тоест, процедурата не е формализирана строго, напротив, целиме да постигнем ефекта на възстановяване на отношенията между страните. По колко срещи се провеждат горе-долу? Различно. Обикновено е повече от една в интерес на истината, защото първата среща е опознаваща. За да се чуят страните и за да се разберат медиаторите, дали може да се премине към следващата стъпка. Обикновено по две или три срещи, защото основната цел на медиацията е да възстанови диалога между страните. Тоест те да почнат да си говорят, защото обикновено са го загубили тотално. Хубавото е, че медиаторите не са само юристи. Има психолози, има фармацевти, има лекари. Така че има психолози, както казах. И по този начин ние сме гъвкави, защото понякога се прави така наречената коло-медиация, т.е. двама медиатори с различни професори, които могат така да насочат страните, хайде така да го кажем, към някакво решение, което да е взаимно изгодно за тях. Какви са клиентите на центъра и какви казуси така най-често се обръщат към вас? Кои са най-честите спорове? Знаете ли, изключително са разнообразни. Точно за това сме изключително разнообразни и ние. Като започнеш от търговски спорове, нещо, което за мен и за колегите е изключително адекватно за медиация, и преминеш естествено през семейно-правни казуси, всякакви от гражданско-правен характер, вещно-правни, делби на имоти и така нататък. Няма някакво конкретно ограничение. Но сякаш, тъй като това са и най-тежките процеси, така основно и съда се насочил към насочване на такъв тип дела към медиация. Трябва да споменем, че имаме и доста сериозна практика в областта на наказателното право, така нареченото възстановително правосъдие. Т.е. по наказателни дела обикновено частен характер, тези, които са свързани с леки престъпления, преследвани по тъжба на пострадало лице. Говоря за леки телесни повреди, обиди, заплахи нещо, и така нататък. Това е изключително адекватно за медиацията, тъй като целта обикновено е, т.е. много мъничко им трябва на страните, наистина, за да стигнат до решение на спора си, а не до тежки съдебни процеси. Когато няма тежко престъпление, може също да се обърнат към
на медиаторите. Все пак е интересно да кажем и на зрителите какво различава работата на медиатора от тази на адвоката. Липсата на позиция, основно. Адвокатът е длъжен да защитава изцяло интересите на клиента си. Работата на медиатора е да застане между страните и да способства постигането на някаква спогодба между тях. Като така, винаги сме си говорили с колегите за адвокатско-медиаторската ни шизофрения едва ли не, защото трябва да се абстрахираш от мнението си по казуса, от мнението си на юрист, да застанеш между тях и наистина да изслушаш и двете страни, да разбереш коя е позицията win и за двете страни. Тоест, как те биха спечелили от този казус, от решението. Казахме, че има до момента 15 споразумения постигнати за тази една година. Кои бяха така най-трудните медиации, които трябваше да извършите, така да разкажете във вашата практика и какъв беше резултат от тях? Ти предвидите, всеки от колегите има различни медиации и по различен начин са така са трудни. Обикновено за мен е поне най-трудната част е да помириш страните. Тоест, в крайна сметка да ги накараш те да се чуят. Единия да си каже мнението, другия да си каже мнението и да чуят различното мнение, което обикновено е най-трудното. Защото ако се стигне до този преломен момент, оттам нататък решението до някаква степен е ясно. Хубавото на медиацията е, че всъщност може да реши доста заплетени проблеми. Защото хората, например, имат с години натрупвани, избива някъде в някакво дело. Всъщност медиацията може да реши всичките накуп. Не само това дело, което са решили. Например, междусъседски спор. Имаме такива немалко, в които спорят за граница. Единия нагрубил другия и така нататък. И влиза се в такива. И да се види, че страните, че може с едно такова сравнително лесно действие да стане. Има ли много така по-остри спорове, да кажем, скандали между страните, когато са се срещали? Има ли такива случаи? Да, абсолютно. Със сигурност, точно там е ролята на медиатора в крайна сметка. Да успее да възстанови комуникацията на първо място между страните. Имайте предвид, че някои казуси, примерно тези, където са намесени брачни отношения, процес на развод, отношения между близки роднини. Там емоцията е много голяма. Там конфликтът тлее и отношенията между страните излизат далеч извън пределите на съдебното дело. Те си имат предистория. Те си имат предистория. Точно тази предистория се мъчим и ние да разнищим, така че да решим проблема по-вдълбочина. Само ще добавя нещо към това, което каза колегата. Прочетахте една чудесна статистика, която е атестат за работата през годината. Но зад тази статистика стои изключително много труд и усилия, които бяха доброволно положени и от нас, и от всички колеги медиатори. И в тази връзка така само можем да им благодарим, както и на съдиите за съдействието към центъра и към нас. А как се постига споразумението между страните? Това вече е финалната права крачка. Ако е първата крачка възстановяване на диалога, оттам нататък ние като медиатори се опитваме да убедим страните кой ще е полезният ход за всяка от тях. При всички положения трябва да се стигне до някакъв компромис. И това трябва хората да го разберат, че единствено чрез компромис може да се стигне до взаимно изгодна позиция. Оттам нататък става с това, когато, както ме питах, ти трябва няколко срещи. Първата среща е опознавателна, втората среща вече се тръгва някакво решение. Може да се стигне до трета. И всъщност, когато хората имат вътрешното убеждение, че дошиваме момента и че могат да го направят, техническата част за сключване на споразумението е вече сравнително лесна, така като крайния момент на нещата. Така че, може би, това е пътя. Спогодбата не е формална, фактически. Значи, при положение, че говорим за спорове, които са в висящи съдебни спорове, дали ще бъде съдебна спогодба, в който случай страните се ползват от привилегията да възстановят половината от държавната си такса? Дали ще бъде прекратяване на делото с някаква форма на извънсъдебна спогодба, писмена, устна, каквато страните преценят. Естествено, с участието на колеги адвокати обикновено. Тоест разбираме, че една успешна медиация не е само с подписването на това споразумение. Да. Самия факт, че хората се срещат, разговарят, има диалог. Всъщност това е основната крачка, която е целта на медиацията. Даже в някои от страните направиха, че задължително първата среща при спорещи страни минава през медиатор. И то именно с това, може изобщо да не се стигне до съд. Това е целта всъщност на.
занятието. Да. Често повтарям така една мантра, че успешната медиация не е тази само, която завършва с споразумение. Всяка медиация е успешна. Само факта, че страни, които спорят и са влезли на съд, са решили да спрат съдопроизводството и да седнат на една маса, за да постигнат някакво споразумение, независимо от крайния резултат, това вече си е някакъв успех. Тоест, възстановили сме по някакъв начин комуникация. Интересно ще е да ни разкажете някой интересен случай от за тази една година работа, някой интересен казус. Ами, вижте, аз така в конкретика не мога да вляза за казуси. Тоест, конкретната история, която е минала през нас, най-малкото, защото сме разписали споразумение за конфиденциалност с всяка от страните, но имаме и в момента доста и висящи медиации, които са в процес на преговори. Търговски спорове за много големи суми, където които са и обвързани с много сериозни разноски в съдопроизводството, с сериозни адвокатски хонорари. А да кажем, че медиацията е безплатна всъщност? Медиацията в центърът по медиация, който е при съдебен район Варна, е на този етап безплатна. Така ще отговоря, тъй като има центрове по медиация, които си работят частно, така да кажем, които си открили и са абсолютно на самоиздръжка. В него случай колегите, разбира се, всеки си определил някаква такса за това, което извършва като услуга. При нас, да, на този етап е абсолютно безплатно. Днес се навършва една година от откриването на центъра, на 11 ноември, ден на медиацията във Варна всъщност ще бъде. Да ни разкажете малко повече какво ще се случи днес. Ами днес програмата е следната. В 9 часа имаме мероприятие в хотел Черно море, където ще представим медиацията, ще направим така, ще кажем кои са положителните страни. Защо е хубаво да се обърне човек към медиацията? Ще запознаем както съдиите, така и колеги, адвокати, юристи, лекари и доста други професионални общности, защото това е като един вид подобно на помирителната комисия, която прави комисията за защита на потребителите. В 10 часа ще направим една симулирана медиация, т.е. ще седнем страни, адвокат Златев ще бъде една от страната, аз един от медиаторите и ще покажем всъщност как минава процеса. Самия процес, защото хората повечето няма какво да се учим, не знаят какво означава това нещо, което е нормално. Да, нали, да, и хубаво е да видят, т.е. да видят, че няма нищо страшно, нищо лошо. Така че в 11:30 сме в самия център по медиация, който е към който е в сградата на Варненския районен съд. По случай тази една година. И общо взето това е. И за късмет имаме и реална медиация от 2 часа в центъра. Да, и реална медиация. Да, и реална медиация. Много преди да стане, всъщност, преди да стане конкретния повод. Борислав Златев и Явор Якимов, медиатори в Центъра за медиация към съдебен район на окръжен съд Варна. Днес е денят на медиацията, тъй като се навършва една година от създаването на центъра. 15 споразумения от 55 заявления за медиация. Двамата определиха това като изключително успешно и нещо, може би, важно. Самото споразумение, като споразумение, не се счита за успех от самата медиация. По-скоро важен е факт, че самите страни са решили да се срещнат и да стигнат до някакво споразумение извън съда. И все пак, преди да приключим, ми се иска да кажем как могат да ви намерят хората, къде да се свържат с вас по казуси. Във всички случаи информация за нас и за Центъра по медиация основно има в интернет. Във всеки от съдилищата, разбира се. Предвид факта и че говорим, че Центъра по медиация, който е при съдебен район Варна, изцяло е ограничен до работа по висящи съдебни спорове, основно това става чрез съда. Добре. Да. Благодаря ви за този разговор. Пожелавам ви успех. Така, както се казва, да не успеете да помогнете на още много хора наистина в тази инициатива. Прекрасна наистина.